Чакай, Шано, мани тази захар. Сипи малко пясък. Има калци и магнези. Чакай от мен една лъжичка, лъп. Бъркай, бъркай, я прави. Става ли кереч? Вземи ти ръгърът. Чакай, стой! Забрави за вода. Дръж, дръж я. Дай тук едно малко. На бонкър, дзуровата. Вземи. Ще избягам. Няма къде идеш. Хванахте. Кофичка, бабичка. Бабичка. Фашкията няма. Чакай да изрол. Шано! Кой ще запълва тия дупки след теб? Я чакай да запълним, хоп. Да натъпка ака и да чака глухарчето да поникне. Чакай да се скрие в кошницата. Къде отиде фашкия малка? Огладнях. Къде ли е банана? Ето. Тая малка фашкия как му прави на луд. Ама ще се надявам, ще става по-силен. В този банан. Сам се предлага. Пусти. Стой, че да разчупен. Оп. Аз ще бягам докато мога, а ти тук се разопакай. Лайно мръсна. Оп. Курка пан. Падна ли ми ти фащия деревна? Пук! Те бъй миди деба. Ето акутарак. Ето буклук. Сега ще види той. Ще види. Ще направим малка кифла във водата се дави. Втора част. Оня го нема, за ще вземам 100 кила ще стане. Кой вика? Знам, суперен! Бре, таз корава глава, може да кърте стени, а пак аз ще почина на плажа малко да се попеча. Виждал ли си ти въздушна ракета или пък камикадзе? Вземи торпедо! Виждал ли си грозното патети, а? Ще си излезе от дрехите, бе! Кой е виждал? Летяща гола котка! Летяща гола! Май, бензина ми свърши. Шано в детския басейн. Загубеняк! Аз си отивам с клепачката на Хавайте, а ти бичиш там, багуп. Чакай, Шано, мани тази захар!